Ето ми красивите лаленца. Пролетта вече е дошла. Дръвченцата много са напъпили. Тук около бунара. Водичката, дето се топли на слънцето. Розичките. Другите лаленца. Лехите подготвяме. Днес полях чесъна с вода и карбамид. Който не знае, да знае, това е азотна тор и се прави когато е топло. Наслагала съм шумилки против картица, но точно отдолу под шумилката рие, така че изобщо не действа. Явно трябва да са хиляди шумилки, за да й повлияе. Изобщо не я интересува. Както виждате, килимчета, пътечки, всичко каквото сме намерили или са ни подарили, всичко е по пътеките, защото иначе картицата, когато сложа кашони и трици, явно отдолу има много черви и се побърква да рие. Подготвяме тук, насадих грахчица, чесънчето, ето го това. За да не жълтеят листенцата се слага карбамид. Една супена лъжица на 10 литра вода и се полива между редовете. Дава азотна тор и сила да няма жълтеене отгоре на листенцата. Това е първата захранка за пролета. Нататъка са колонните дръвченца. Много ги обичам. Ето вижте. Втора година всичките почти цъфтят. Прасковки, крушки, ябълчици. Там са пътенцата, кокосчиците. От тези хладилници ще направим дълбоки лехи, като махнем отгоре вратите. Тук сме заправили ново пътичарниче, да ги отделиме патките отделно. И ще имаме и малки гасенца. Сега се люпат в инкубатора. Вчера направихме нова леха. Остават още две тук, за да се зацели мястото. Оттатъка са други неща. Горе направихме две лехи. По тая оранжерия ще има още една. Въобще всичко е съще отпред. Дано да ни стигнат силите. Поляната е красива. Чака косене.